Бързо, ще ви настигнем, отдалечавай се. Ще ви настигна по-бързо. Оръжията са ви заредени. Стрелям, всеки момент, бягайте. Бабо, бягаме. Бягаме, ние сме много по-бързи. Ха-ха. Сега ще стрелям с моите оръдия. Ще се извъртя от към дясното си. Дади, бързо хвърляй котвата, той няма да успее да ни настигне. Моите пирати вече са заредили оръдията и са готови. Виж как минавам по теб, защото ще слеза от лодката, от теб. Огън! И се горя всички кораби, които са пирати. Давай, пират! Е, гледайте си някакъв мега могъщ. Да, там ти сложиш. Не ни дал друго. Направо ги взимаш и ги хвърляш. Да. Право. Айде да бягаме. О, не. Мами, ето кобоза. Той ще се маха. Сериозно? Айде бързо. Ето виж как ти горя. Ужас, бързо! Момчета, защо не ги нападнете? Стреляйте с оръжията! Браво, Дани! Браво! Аз ще кадам ти стреляй. Мисля, че ги цели вече. Виж оцели, виж как пуши. Пуши и гори. Да. Дади, какво стана? Изстрелях. И? Избягаха ли? Какво стана? Улучи ли ги? Пак ни гонят. О, я се обърнете и ги прострелите бързо. Я ги подгонете вие. Айде, този път я ще стреля. Па! Как се просто. Как ти изгори. Как ти изгори. Браво. Пак ни гонят. Не, стига. Пак ни гонят. Колко пъти? Пак ни гонят. А що не ги гоните вие? Аз ги гоня. Айде, Айде да ги гоня. Айде да ги гоним.